Беше нещо вълшебно за мен. Тук започва с ляв упъркът, дясно коше и сега фронт-кик директно към лицето Теодор Христов. Шампионско начало бих добавил, защото веднага взе центъра на ринга и атакува. Ето и сега мощен лоу-кик в момента, в който понечи дори да вдигне десния си крак. Левия беше подсечен. Отново целта е левия крак. Много бързо, много близо стои Сабри Бен Хения до Теодор Христов и много бързо ще разбере защо не бива да го прави. Ако остане така в обхвата на неговите попадения, комбинация 1-2, коляно в тялото и мощен ляв в целта за Теодор Христов. Именно точно. Имам се чувство, че се опита да повтори той коляно, дето е летящо. Попадение в черния дроб. Страхотен лоу-кик. Предния крак. А кика, който го подсече, именно този каф-кик, за който говорихме, и вижте само отпечатъка върху левия прасец. Незабавно се отпечата. Още един такъв. Аре, брат, той този пък не ударя въобще. Ако беше това? Стрелва в кръка. Зачервяването е с диаметър около 15 см, така че такова нещо, два лоу-кика, повярвай ми, не искаш да си на мястото на Сабри. Виж каква комбинация. Тежко. Ескиважа беше навременен, сега дигна навреме дясната си ръка Теодор Христов, за да не получи удар. Не желая Сабри да сложи този крак напреде. Вече видимо държи се краката по-събрани, защото всеки път, когато го подложи напреде, този крак е жертва. Комбинация през тялото към главата. Много тежко. Те са прав. Браво е! Ще падне тук върху нас. Още едно кроше. Ето, че още едно залетна. Бекфейс. Успя да се задържи на крака. На краката си Бен Хения. Просто не е ясно за мен. мен. Но и каква атака от страна на Теодор Христов. Точно чувство, че за първи път слава ръкавица. Предизвикателно поведение от Теодор Христов. Предизвиква го сега, кара го да тръгне напред, за да сбърка. Че се изпразоли. Въжетата, за да се засили, само че се подхлъзна с левия крак, да. Мисля, че отново ще се прицели към този ляв крак от начало, за да спре именно предвижването му. Да, започна Бен Хения да се захваща за Теодор Христов. Мощен лоу-кик. Повдигна кръка на съперника си във въздуха. Това е защото именно целта е този ляв прасец на Сабри Бен Хения. Тежко. Това ме изненада и в първи рунд, това го направи сега и във втори. И във втория рунд имаше по-голям успех. Лоу-кик и Бен Хения на земята. Не трябва да се отпуска Теодор. Трябва да Не се отпуска. Ставаше въпрос за приплъзване на кръка по дясната му ръка. Това се случи и в първи рунд, но тогава Теодор на време е вдигнал лакътя, за да може да спре движението на ръката. Само че сега удара попадна в лицето му, за това просто реагирах и аз. Удара финишира точно под мишницата на дясната ръка. Ще видиш, като си дигне дясната ръка напред, нагоре, ще видиш, че е точно тук, да. Комбинация през тялото към главата. Една от запазените марки на Теодор Христов. С каква лекота се движи и пак използва въжетата за този фронт-кик. Завъртя се Бен Хения. Няма да може да продължи според мен. Дори да се изправи, просто риска е много голям за него. Терминът, който използват е chopping the tree, нали, да отсечеш дървото, и именно Теодор точно това направи. Отряза му основата. Строг, но справедлив Руско Турманов сега посочи, че трябва все пак да има някаква пауза и Теодор Христов да се отдалечи към ъгъла си, към неутрален ъгъл, по-скоро да кажа. Не искам да мисля какво ще изпитва утре Сабри върху левия си крак. Сигнала беше не брейк, а стоп, така че правилно Теодор спря. Бен Хения опита да продължи движението си, но заради това извика втори път Роко. Отново всички искат този кик в прасеца, във вътрешната част на крака този път, а сега и отвън. Точно инструкциите са зад нас, дори и на феновете. Обърна гърб, Теодор спря и получи и адмирации и поздравления от своя противник, че не го удари. Свични опити тук Бен Хения от къса дистанция, много трудно изпълнение. Те се напъркат и дясно коше след това от Теодор Христов. Работи много добре с тялото Теодор Христов. Адмирации за чистата игра на Теодор, както и за поздравленията и благодарността, която изрази
Сабри Бен Хения след това. Мощна работа в тялото за Теодор Христов. Видяхте как си поигра за секунда в стил Тайсън Фюри с Теодор Христов. Виждаме, че остава. Войната продължава. На фокус, събран. Ето, Директно в и той ръкавиците. Нищо опасно. Много добре работи с тялото си Теодор Христов. Значително левия прасец вече е значително по-голям от десния. Прес ляв апъркът към десен в тялото и дясно коше. След това високо горе. Подсичане на опорния крак. Ляв прав за Бен Хения. На цената обаче на лоу-кик. Нокдаун. Дали това ще бъде края на срещата? Корафе, според мен ще продължи просто да използва се от броенето, за да възстанови. Трудничко стъпва вече Бен Хения. Маля, много тежко ударя. Комбинациите са много бързи, много тежко ударя. Киковите са много добре, бокса му е добре, просто всичко е... изпреварва Теодори, нито веднъж не успя да блокира този кафкик. Сигнала пак беше стоп втория път и Бен Хения пак се направи, че не чува. Изключително попадение за Теодор Христов. Ще се изправи ли Бен Хения? Изправя се. Корафе. Трябва да му го признаем. Сега беше бутнат. Но пък имаме примерна и нагледна среща именно за тези каф-кикове, какво могат да причинят. Мощен кик. Пак се изправя Бен Хения. О, какъв пушкик. Или по-скоро майгери в лицето на Хения. И отново този лоу-кик. Това е... Теодор направо е феноменален. Победа за Теодор Христов. Кръв по главата на Сабри Бен Хения. Има аркада точно върху главата, която... Струва ми се, че му е много трудно и да върви. Да, получи удар, може би от лакът. Каза, че е с лакът. Но не е било умишлено, Със сигурност при този устрем на Теодор Христов не може да търсим някакъв умисъл в играта му или да искаме... Да, в крайна сметка поздравява съперника си Сабри Бен Хения. За него е чест да бъде в ринга с Теодор Христов. Прегръдка и от Делян Славов. А реакциите на Васил Христов през цялото време бяха като наистина на най-верния поддръжник на Теодор Христов. Заедно с те по време на подготовката. Предишния път също Теодор подкрепи Васил Христов в неговата подготовка, въпреки че самият Теодор не се би, но сега победно завръщане за Теодор Христов в Макс Файт. Не знам, ама много красив матч направи. Направо всички играха много хубаво, имаше много хубави матчове, ама неговия беше много красив. Просто класа, заслужава се да го гледаш. Още веднъж някои от комбинациите на Теодор. Дами и господа, победа с РСЦ за боеца в червения ъгъл. Теодор Христов! Дами и господа, тук съм Сабри Бен Хения, ladies and gentlemen. Here is the opponent of Теодор Христов, Сабри Бен Хения. How do you feel in Bulgaria? How you feel in Max Fight? Как се чувстваш в България? Как се чувстваш в Max Fight? Обичам България. България е страхотна държава. За мен беше чудесно време тук. Надявам се отново да мога да се върна тук. Мартин играе следващата среща. Ще има най-вероятно 5 минути реклама и след това Каква мислиш за битката? Какво е твоето предимство? Какво беше неговото предимство? The advantage that he has is he's at home. When you are at home, you have the energy of all the people. You are great, Bulgaria. Ще го поканиш ли вкъщи при теб? Would you ask him to come to fight on your land? Maybe for rematch? Everything is possible. If he want to come to Belgium, he is welcome. If he want that I come again to Bulgaria, no problem. Who's
Congratulations. Thank you very much. Теодоре, прекрасно представяне бих казал. Пълна, чиста демонстрация на тези каф-кикове, т.е. лоу-киковете, които идват в прасеца. Ти го демонстрира и го показа какъв може да бъде ефект от тях. Как се чувстваш и това ли беше приготвил именно за тази среща? Първо, искам да благодаря на всички в Пловдив, на всички в България за цялата подкрепа, която получих. Да. Наистина съм много щастлив, че успях да се върна на този ринг. Именно в България, срещу добър съперник, да покажа това, което съм научил. Може би не беше точната тактика, но пак съм щастлив от резултата. Можех да покажа, винаги мога да покажа нещо по-добро и ще го показвам за напред. Не, играта беше страхотна, разнообразна, водеше се навсякъде, просто тези каф-кикове дадаха своя резултат. Какво да очакваме сега от тук на теб за теб? Какво предстои? Първо ще взема една малка почивка и после ще ме видите отново на най-голямата сцена. Няма да казвам за какво, с кого и кога, но ще ме видите. Също така, миналия път бях тук като треньор, като коментатор. Днеска се бия. Другия път очаквам да съм рефер. Добре, успех. Давам ти думата. Също искам да благодаря на EliteBet, защото без тяхната помощ нямаше мога да се бия отново в България, именно на MaxFight. Много искам да благодаря отново на всички, че са тук и искам да ми направите някъде място, за да може да гледаме последната среща. Двама много добри бойци.